Вече е 9 и 10, даже малко след 9 и 10 и сутрешния блок на BTV продължава. Искаш ли ти да го кажеш? Какво? Не искам, не. Кои ще са водещите на острова на Сутте гривни? Те вече са при нас, така че с голямо удоволствие казваме добре дошли на Диляна Попова и на Александър Сунов. Здравейте. Здравейте. Здравейте, добро утро. Колко добре се познавате вие двамата? Да обявяваме, казваме, че това е новината, защото за теб знаехме, че ще водиш предаването. Знаем даже твоите мотиви да се включиш в него, след като си отказал някои покани за други формати и други предавания. За Диляна си е новина и след малко ще разберем нея какво я е накарало да се съгласи. От колко време се познавате вие двамата? От 19 години. Между другото, вчера си го мисля. Никак не е малко. Така ли? Аз точно ще да кажа 27, а така да, грубо. Да, горе-долу. Еми, много смешно. От едно предизборно турне на една партия, която вече не съществува от десните на времето. Бяха ни поканили там Мангасарян и имаше и други музиканти там. Люси, Стенли, Дичо и там покрай това турне за първи път се запознах с Диляна много отдавна. А ти какво правеше там, Диляна? Аз не си спомням този случай, между другото, за точно, но... Беше дошла на един от концертите да посети. Така. Да, аз тогава бях в периода си на рок-н-рол. Тоест тогава имах връзка с един от музиканите. Сетих се. Да не връщаме пак всякакви. Добре, познавате се от доста време. Това смятате ли, че ще ви помогне? Защото ви предстои едно приключение. Иляна, ти що се включваш в това нещо? О, първо, защото моята мечта, ако мога да живея няколко месеца в годината на подобно готино и топло място, така. Дано да го кажеш това и след края, да не стане там нещо комари. Полезното с приятното. Да, защото хората тръгват с един ентусиазъм. Аз съм свикнала. Аз всяка година пътувам, честно казвам. Вчера ти имаш другото ваксини, някакви си правиш ли? Не. Добре. Мисля, че не. Защото вчера ме попитаха, имахме много хубаво събитие в Пловдив, в Античния театър по повод 80 годишнината на Цветана Манева. И от колегите ме питаха, бе, там нещо и аз, доколкото разбрах, за Филипините не трябва. Не, няма чак няма нещо по-особено. Освен топличко и влажничко. И няколко отровни змии, но те... Всичко си казваш, викси. Не стана! Нищо! Трябва ли човек според вас да е по-екстремно авантюристично настроен, за да се включи в такова нещо? И двамата носите ли го това? Имате ли го като черта на характер? Мисля, че да. Човек, който обича само задължително да стои в къщи и това да му е най-приятното нещо, което няма нищо лошо, може би не би се впуснал за такова нещо. Ние вече сме си разпределили ролите чисто житейски между нас. Защото за мен винаги е много важно самото изживяване и пътя до някъде си. Доколкото разбирам, тук мъжката ми половинка е много целенасочена и целта е да, по-важна и водеща. Да, аз отивам да свърша там. Преживяването. Аз нямам спортен дух, нямам нищо за мен не е на всяка цена. Но пък самото преживяване и постоянно така ме закача с моите духовни възгледи в живота. Така говорят победителите. Те просто с лекота си взимат своето и казват, но аз просто се наслаждавах по пътя. Какви са ролите ви в шоуто? Ми предстои да видим, да ви кажа, защото това е чисто нов формат изобщо за държавата. Нали, не от тия мигриращите, които сме виждали да се случват. Което само по себе си е супер, защото нищо конкретно не се очаква от нас и ние самите не трябва да следваме нищо конкретно. Вие ще отъпкате пътеката, тя е изцяло нова. Каквото и да направим, каквото го произведем, такова ще бъде. Това ще бъде. Но аз усещам вече един заряд много особен и това също е една от причините да така да се навия да правя това нещо, защото не искам да правя нищо, просто е така. Трябва да вълнува. А все пак подготвяте ли се под някаква форма, защото това е смяна, различен хранителен режим, различен климат, температури, всичко е различно там. Ами, тя има много опит в такива неща. Аз от тата Кокеана съм ходил два пъти в Куба, така за по-дълги периоди, не чак толкова дълги, но за по 2 седмици. И имаше един приятел, който казваше... Сега то на английски звучи малко по-меко, затова няма да го превеждам, ама различни острови и същата работа. Да. Тоест, където да отиеш там по тия
места, било то на изток или на запад, се си е пясък, палми, горе-долу. Ще може да там, се понесе. Ами разбира се. Ще може. Понесеме този страшен товар. Аз в общи линии тук начинът ми на живота е такъв. Тренирам, съобразявам се с какво се храня, имам предимно зеленчуци, риба и такива да, неща. Да, така че не е нещо, което да е чак толкова екстремно. Да, има нещо, на което обръщам внимание и то е то период ще бъде наистина много интензивен, а за мен ще бъде нещо чисто ново. И така да имам голяма доза притеснение за това. Но чисто физически се опитвам да си подготвя имунната система с такива неща, които да имуностимуланти, които просто да издържа всеки ден, защото моя партньор ще трябва да ме заделиш малко и за мен, че аз май нямам. От белите пракчета. Не виждам там, каквито пракчета има. Давай да ги пием. Между другото, да не остане ли някой с грешно впечатление, съвсем не отиваме на курорт. Там ще е едно гърбаво бачкане, но пък... И за вас, и за участниците, 30 на брой. Да, да. Но някак си имам усещане, че ще видим от новия сезон телевизионен нещо наистина много интересно и изключително. Не знам доколко съм бил прав, като преди минути да ви анонсирам и да представя нашия разговор след 9, че всъщност тук няма да е важна само физическата подготовка. Със сигурност хората, които са така натренирани, ще имат предимство, но има и много стратегия в цялото нещо. Включително това могат да си избират къде точно да се помещават на острова, ще има по-луксозни места, ама те пък ще това имат своите лишения. Това е точно една от изключителните разлики от подобен род формати, които съществуват допреди този формат, е, че това наистина ние му казваме не е силовашко. Ние от сега си заставяме еднакво, само да вметна. Да. Както и да си седнем. Ние сме партнерс. И има много, да, има много за логично мислене, социалната игра е много силно изразена. Така че, но другото важно нещо, както и в филма, трябва да направиш правилния кастинг и мисля, че хората, които стоят зад това нещо, направиха някакъв доста интересен подбор на 30 българи. Какви са тези хора? Вие познавате ли ги вече? За огромно свое съжаление разбрах, бил приключил този кастинг. Тук важни бележки под линия. Да. Който успял да вземе билет за острова е взел. Какви са хората, които тръгват с вас и ще се състезават за гривните? Ами ние още не сме не ги видяли всичките. Mm-hmm. Да, част от тях видяхме утре. Да, мисля такава да среща така, с всичките, но аз имам вече трима, които фаворит. Наистина, ами няма да го казвам това, защото се опитам абсолютно, въпреки че аз съм доста емоционална и ми е трудно да се отделям от да отделям работата от приятелите и така. Не, има много интересни хора и това е абсолютно нормално. Този живот така или иначе работи на симпатии и това между другото е едно от нещата, които са много полезни на играчите там. Ние, разбира се... Тоест да печелят Богу... симпатиите, да, ще им е важно. Да, слава Богу, формата е така построен, че ние по никакъв начин да нямаме отговорност към какво се случва вътре, което е добре. А може ли да влияете на това, което се случва няма, вътре? Няма. Чакайте, нали при вас има 3 гривни? Няма такива неща. Ама при вас има 3 гривни. А, не са 3. А даже 10 има при 10. Да, всъщност, то като ги сметнем 30 участници по 30-90. 3-90 и при нас остава 10. Хубавото е, че когато дойде момент ние да се разделяме с тия 10 гривни, които са така малко пари за черни дни, са едно. Всяка гривна е 3 бонус, те решават кой е получава. Ние сме чисти пред съвестта си, няма как да сгазим лука и да кажат, ама те сега защо предпочетаха този, защото просто няма да има такъв момент. А вие заедно ли ще си бъдете в предаването или има някакъв състезателен елемент и между вас двамата? Не. Не, заедно сме си упора. Няма Диляна при една част от състезателите, не. Ти при друга. Не, и това е хубавото. Не съм сигурна, че бих се съгласила, ако трябва да се изправим тук срещу. Тук 19 години се казва думата. Между другото, оригиналният формат е с един водещ и тук е много приятно, че винаги е по-добре, като има някой. Някой да изглежда и някой да говори. Казвам го и аз така. По-приятно е. По-приятно е човек. По-приятно. Да водиш сам или... Абсолютно. Естествено. Добре. Ами приключението трябва да кажем през есента. Септември месец ще стартира формата, а вие до тогава... Както много... се казва в новия телевизионен сезон, нали? Да. И при вас сезони.
с малко от театъра. Времето по един и същи начин да го мерим. Така че тъкмо ще се разделяме тук с лятото и то ще се върне при нас през много красиви и силно с екстремни моменти, които ще можем всяка вечер да гледаме. Да ви е приятно и всъщност дано да показваме на хората нещо красиво, нещо интересно и което да ги мотивира да се борят и с ежедневните си неща. Както се казва, със сигурност декора ще е много красив и се надявам да видим и много красиви човешки взаимоотношения. Да, да. Пожелаваме ви успехи, да си изкарате хубаво. Благодарим ви. Сега.